Пандемията от COVID-19 отмина отдавна, но конспиративните теории по темата продължават. Сега част от тях се завръщат с пълна сила. Една от последните е, че ваксините превръщат хората в ГМО или генно модифицирани организми. Това не е вярно. Тази конспирация започна да се разпространява от видео на депутата от крайно дясната словашка национална партия Петър Котлар. В него той говори за резултатите от изследване на партида ваксини, използвани по време на пандемията. Котлар така и не казва кои са авторите на изследването, нито каква е методологията, която е била използвана. Петър Котлар е не само депутат в парламента на Словакия. Той беше посочен от правителството на премиера Роберт Фицо за пълномощен представител, натоварен със задача да разследва предполагаеми злоупотреби във връзка с пандемията от коронавирус. Назначението му породи противоречиви реакции от европейски институции, експерти и неправителствени организации. В популярното си видео Петър Котлар твърди, че в състава на РНК ваксините на компаниите Pfizer и Moderna е открито съдържание на ДНК, равно на това на активното вещество и РНК. Поради това вакцинираният човек можел да се превърне в ГМО. Няма научни данни остатъчната ДНК от ваксините да има силата да промени човешката ДНК. Изследователите от The Global Vaccine Data Network определят подобно твърдение като спекулация. За да може чуждата ДНК да се интегрира в нашия геном, тя трябва да попадне в клетъчното ядро, където се намира нашата ДНК. Ваксините срещу COVID-19 обаче действат само в цитоплазмата на клетката и не навлизат в ядрото. Повече по темата може да прочетете в текста на Елена Фурнаджиева на сайта на FactCheck.bg.